наречените, те съществуват и до ден днешен, но тъй като много неща в България се изопачиха и се развиха по един така, просто се изкривиха. Значи, някога имаше едни съюзи. Съюз на художниците, който, нали, тези съюзи, общо взето, къде кретат, къде нали, по-добре са поставени, така, в зависимост от начина, по който са се развивали. Значи, тези съюзи, като мислене, не са лоши, естествено, разбира се. Това е един съюз, който обединява, нали, усилието на повече хора, единомислещи хора за развитието на нещо в някаква сфера. Да. Тези съюзи обаче сега не могат да функционират, защото просто някога тези съюзи са били като държавна политика. Сега те не са държавна политика. Те се мъчат да, едва ли не, да преживеят. Всичкото е свързано до финансови възможности. И ако държавата не помогне, тук не става въпрос да помогне да дава заплати на хора, които работят в тези съюзи, или да дава някакви пари на определени хора. Нали? Тук става въпрос да се помогне със средства да се развие това изкуство. Тоест да се създаде възможност хората наистина да могат да правят изкуство, да имат желание да го правят, да имат време да го правят, да имат възможности да го правят. За това става въпрос. Да. Защото няма ли го това, естествено почва да не се прави изкуство, ами почва да се просто да се залъгваме. Ние в момента просто се залъгваме. Ние сме в една такава ситуация. Наистина, да, криза е. Говори се, че е световна криза, но въпреки че е криза, едни страни са добре, а други страни стават все по-зле. Просто, значи, кризата си е криза, но общественият живот и нагласата на обществото и функционирането на обществото са много важни неща и те си зависят от самите хора, които живеят в тази страна. Не може да очакваме, че от някъде някой ще ни даде пари, ще ни помогне и ще ни оправи. Да, Европейски съюз. Той Европейски съюз не работи за България само. Да. България трябва да се оправи сама. Да, хубаво. Използвайте възможностите на Европейския съюз. Но покажете, че сте... Да се покаже, че сме държава, която наистина заслужава и трябва да се развива и има какво да покаже на този свят. А това може да се случи само в самата държава. Отвънка никой няма да ни го даде на тепсия. И върху тези неща трябва да се замисли цялото общество и трябва да има обединяване някакво в обществото точно в тази посока. Не да се разделя на партии и на сини, зелени, червени, което е уникално в нашата държава. Тези неща, може би така в Българския полуостров, може би това е една такава тенденция. Как така никъде другаде това не се забелязва, но това е, ние може би така това е, генетично сме някакви такива индивидуалисти. Всеки се мисли, че най-добрия и по-добър от него няма. И така общество не се създава, така не може да функционира една държава. Всеки да дърпа сам за себе си, нищо няма да се случи. До някъде ще има някакви ползи за определени хора, но в един момент и то вече този момент идва. Така, този момент наближава. И затова обществото трябва да се замисли, че коренно трябва да промени начина на мислене и начина, бих казал, дори начина на живот в страната. Добре. Благодаря за това, което споделихте. И аз искам да кажа на уважаемите зрители да си помислят върху това, за кой ще гласуват. Естествено, това е защото право всеки на има право на глас, но ние виждаме, че 16 години вече няма никаква промяна. Едни и същи са в парламента.
Сега, ако има някакво помръдване, то го виждаме, разбира се, нали? Дори на правата на тези музеи това е нещо положително. Но аз мисля, че е крайно време да има един музей на приложните изкуства също. Това е музей на приложните изкуства. Някъде се мотаеше, там някъде около музея Земята и хората, имаше някакви канцеларии, нещо се минава. Това е 30 години са малко, може би. Дори имаше и директор, но сега нямаше музей. Така че така стоят нещата в нашата страна. Така стоят, за съжаление. Уважаеми зрители, гледайте нашите предавания, повторенията в 17 часа и в 1 часа на другия ден. До нови срещи!